Мария, точно така. Аз искам да напомня на нашите зрители защо нарекохме така тази рубрика. Защото когато си болен или имаш проблем, ти си пациент номер едно. Ние проследяваме историята на едно заболяване чрез разказите на самият пациент. В продължение на 4 дни зрителите ще проследят трудния път, по който изминава едно момиче от Габрово, Виктория. Ще преминат заедно с нея през отчаянието, надеждата и усилията. Сега знам, че Виктория наистина предизвика големи емоции в целия екип. Спомням си, че когато вие се върнахте от снимки, бяхте много развълнувани. Малко по-късно ще разкажеш въобще за емоцията, която ти самата си така дала в това интервю. Емоцията, с която сте се запознали с Виктория. Ние пък заедно ще се радваме на успеха, защото Виктория означава победа. Пациент номер едно в здраве. Имам заболяване на ставите. Артрит. Имаше моменти, когато искаш да играеш, но не можеш. Ти свикваш с болката, просто свикваш. Историята на Виктория за победата над